Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Освещава се това място с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с тая светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Отец Симеон и отец Константин отслужиха водосвет за откриването на една необикновена къща за птици. Тя се намира на столичната улица Професор Асен Златаров. Да се открива православна книжарница е истинско събитие за културния живот на София. Още повече на тази улица това е втората религиозна книжарница. Има една католическа от другата страна на оборище. Какъв е този странен Божий промисъл на една и съща малка, съвсем къса уличка да има две книжарници. Но явно, че така трябва да бъде и това показва, че хората имат достатъчно голяма нужда вече от православна литература, която търсят, която продават. И другото е, че хората, всички ние имаме нужда от такива неформални срещи. Четящите хора често биват приземявани от грубата действителност, но в сърцата си те остават птици. Това е също и кът за тихи размишления, нови запознанства и открития за търсещите истината. Според любезната домакиня Илияна Александрова, това е едно пространство за споделяне, творчески работилници и размяна на идеи. Място, където хората да имат достъп до хубава литература, разбира се, православна също, и като да се случват различни културни, художествени занимания, където да има такива вечери като тая, хората да обменят идеи, да общуват и да стават хубави неща. Така постепенно се роди тази идея. Всъщност тук изцяло пренесохме православната книжарница. Горе ще видите в едната зала. Има изцяло богословска литература. Отделно обаче добавихме малко повече хуманитаристика, художествена литература, детска, ръчно изработени художествени предмети, подаръци и всъщност добавихме и тази възможност да правим различни малки форми тук в тази зала и се надяваме с помощта на хората, които ще идват тук, да намерим най-добрите начини да го обживяваме това място. Събитието съвпадна с големия християнски празник Благовещение. Ето защо бе представена книгата Марма Мария. Равинът прочел на тях молитвите си, обявил ги за мъж и жена, разменил венците им от цветя, на гостите били раздадени ястия, вино, шира. После всички роднини, съседи и майки си тръгнали, като отвели Яков, Яхуда и Саломия със себе си, за да могат младоженците да прекарат първите си дни спокойно и насамено. Специално за откриването бяха събрани отново от собствениците на къща за птици фотографите от приморската група НАОС. От създадената през 2000 година група от интересуващи се от визуални изкуства и фотография хора, сега са останали само 4. Семейството на Пенко и Веселина Скумови, Милован Колев и Димитър Граматиков. Тази изложба в момента, която представяме, основно нещата са снимани на черно-бял филм, показват някои от местата, които сме посетили, които сме снимали през последните 2-3 години. Името фотогрупа НАОС идва от старогръцки, означава кораб или вътрешното пространство на храма. Къде отиваме, къде сме тръгнали, защо забравихме въпросите, защо сме спрели да се молим, Господи, нали сме Твоя образ и подобие, къде отиваме. Точката на вечерта поставиха талантливи поети с китара, които, подкрепени от една зорница, очароваха присъстващите. Да се молим, Господи, нали сме Твоя образ и подобие,